днешното видео ще играем и Stumble Guys. Тези игри не игра, сестра ми. Така. Влизаме в Stumble Guys. Давна не съм качвал, но ще качвам вече по-често. Да видим. Аз съм доволен комплект. Добре. Това за първи път го виждам. Току-що за първи път промениха лобито. Предния път имах Battle Pass, но сега неща да си го купувам, защото буквално не се струваше. И затова може повече да си купувам Battle Pass. Какво е това? Добре де, защо го промениха буквално? What the heck? Тук давате. Имаше буквално безплатен. Да, да завършим колелото, буквално ще не разберем как да е. Тук ще завършим само. Тук колелото е различно. Постоянно ми се падат такива неща буквално. Сега... Нищо хубаво няма. Тук е фенс какви има. Да, освен и това, дето скоро дойде. И това ще играем. Да, днеска съм за златния банан. При няколко дена ми падна този банан. Тогава имах 200 няколко джема и купех такъв спин и просто ми се падна. Спрендик Боб Каш. И хора, не забравяйте да ми подкрепяте и да се абонирате за канала, камбанката и И ако ви хареса видеото, пише, ако искате да играя в Fortnite, искам да ме подкрепяте доста. И ако се